През тази седмица Мартин Димитров, сега от Продължаваме промяната, Демократична България, гражданска квота, икономист, на когото много пъти сме разчитали още преди да бъде в ролята си на народен представител, за да анализираме финансовата картина. Господин Димитров, бързам и веднага ви започвам с въпросите от финала на нашия разговор с госпожа Анастасова, ваш колега от парламента. От редицата на БСП, бюджетът е така сложен на основния приоритет, дефицитът да не бъде над 3%. Тоест дефицитът и всичко в този бюджет е подчинено на него, той да не надхвърли 3%, които са заложени. Да започнем с това. Да, здравейте първо. Здравейте. Дефицитът трябва да бъде в контролируеми граници, защото другото е опасно. Видяхте Гърция, която повече от 10 години, даже 15 години имаше големи дефицити, докара икономиката си, държавата си до много тежко положение. Тоест тази цел за контролиран дефицит, ние го правиме с цел хората да имат спокойствие и държавата да се развива стабилно, а не е някаква самоцел. Но знаете ли, аз бих добавил дори, че въпросните 3% могат плавно да намаляват от тук нататък, дори като допълнителна цел от това, което се случва. И добре, т.е. по този начин вие отговаряте на това, защо всичко е подчинено на това дефицита да не е под, да не бъде над 3%. Данъчно облагане да бъде премахнато за хората до 26 години, казват от БСП. Как ви звучи това на вас? Вижте, БСП, като са в опозиция, винаги внасят едни и същи неща, те са 4-5. Едното е, ето това до 26 години младежите да не плащат данък. Тоест, те си имат опозиционен пакет за бюджета и когато участват в управлението, имат управленски пакет за бюджета. Сега са внесли опозиционния и аз бих се пошегувал с тях, що до 26 години да не плащат данъци, има и младежи и до 50 години. Така, усетих чувството ви за хумор. Тоест, да разбирам, че не гледате сериозно на това предложение, не бихте го подкрепили. Добре, и продължавам нататък. Облагане на свръхпечалбите на банките, нещо, което съществувало в други европейски държави вече. Това е тема, по която ще бъде обърнато внимание. Ние, между другото, въведохме данък свръхпечалба за секторите петрол, въглища, газ, както позволява европейското право. Това, което предлага БСП, е извън възможностите на правото на Европейския съюз. Но е тема, която ще се запознаем по-детайлно. Не казвам в никакъв случай, че подкрепям. Просто ви казвам, че това е въпрос, който заслужава да бъде проучен. Гледате сериозно на това предложение, иначе казано. Безплатни лекарства за децата, за възрастните хора, как ви звучи това? И да влезем вече на вашите конкретни политики, които ще защитавате. Като говорите за лекарства, аз имам въпрос към всички тия, които подкрепят намаленото ДДС за ресторантьорите. И това в тази група включвам ГЕРБ, ДПС, Възраждане, БСП. Значи, вижте демагогията. Значи, всички тия хора, ГЕРБ, ДПС, БСП, Възраждане, те казват така. Искат намалено ДДС за ресторантьорите, не искат намалено ДДС за лекарствата. И аз ги питам всички тях. Добре, защо ресторантьорите са ви по-важни от лекарствата? По-важни са ви от газа, от тока, от парното, за парното специално възстановихме облагането с данък добавена стойност. Тоест, тук има една много сериозна демагогия. Те предлагат едни неща, говорят за други. Сега в момента те би трябвало да кажат на всички тия хора, които предлагат намалено ДДС за ресторантьорите, че този сектор им е по-важен от лекарствата. Трябва да излезнат и ГЕРБ, и БСП, и ДПС, и Възраждане. Да кажат, вижте, за нас това е по-голям приоритет от лекарствата. Това трябва да кажат, но те не го казват. Те са поискали намалено ДДС за ресторантьорите, а тук ходят по медиите да обясняват как много се искат някакви бонуси за лекарствата, но те са предложили друго, нали? Разбрахте. Добре, господин Димитров, понеже нямаме много време, влизаме вече в това какви позиции по бюджета за следващата година вие ще защитавате. Имахте, вие лично вече, персонално говоря, своеобразни критики по отношение на данъчните промени. Сякаш по-скоро нагласите са при окончателното гласуване бонус-донус да отпадне, по-тежкото облагане на гражданските договори също, облагането на бакшишите, облекчението за касовите бележки също. Това са неща, които сякаш нагласите наистина към момента от гласуванията
се вижда, че ще отпаднат. Вие на каква позиция сте по всички тези теми, които изброих, акценти от данъчни промени? Те са много въпроси, по които има нюанси, но големия за мен въпрос е, че общата данъчна тежест в тия трудни години на хората няма да се повиши. С едно изключение, така наречения глобален данък, който ни беше наложен наднационално. Но веднага искам да кажа, че ние няма да допуснем други важни данъчни увеличения. Дори хората, които искат данъчна хармонизация в рамките на Европейския съюз, т.е. уеднаквяване на данъците, ние сме готови на тази европейска политика да казваме не колкото пъти е необходимо. И трябва да си дадем сметка, че трябва да почнем и да влияем на процесите в Европейския съюз, защото оттам дойде този глобален данък за мултинационалните компании. И ние в този дебат не бяхме, България не беше достатъчно силна. Тоест трябва да бъдем по-активни в европейския контекст, там където се измислят подобни. Но че такъв данък ще има, ще има. Той е неизбежно. Да, но други такива не трябва да има. Това го изпуснахме, но други такива данъци не трябва да има. Ще успеете ли да гласувате бюджета до края на годината, като финален въпрос, своеобразна прогноза? Хората за мен трябва да са спокойни. С оглед мнозинството имам предвид. Смятам, че хората трябва да са спокойни, те искат да имат редовен бюджет, трябва да има редовен бюджет, за да могат общините да си приемат техните бюджети и държавата да функционира нормално. Има много добър шанс за приемане на бюджета преди края на годината. Благодаря ви, господин Димитров, за отделеното време. Мартин Димитров, народен представител от групата на Продължаваме промяната Демократична България, по повод дните, в които продължава да се нищи бюджета за 24-та година. Окончателно би следвало наистина да бъде гласуван по план до финала на тази година, за да влезем в 24-та с бюджет, действащ при това. Сега, уважаеми зрители, 11:04, време отново за новини.